Още росли, още завърти и завърти. Давай. Сила нова, съпътните си поднови. Върви към мощната просвета, световната борба върви. Отвъжност неизменно воден и Бог ще те благослови. Напред науката е слънце, което в душите грее. Напред народно знание пада, там дето знанието живее. Безвестен беше и безславен, облез ми зорията век. Духовно покори страните, които завладя с меч. Духовно покори страните, които завладя с меч. Тъй солозвите двама братя, насърчаха велики дни. Поминало незабравимо, през свещени старини. България остана вярна на доста славните царе. Тържествование и страдание извърши подвизи вечер. Тържествование и страдание извърши подвизи вечер. Бъдете благословени от името ни Кирил. Отци на българското знание, творци на наши говорил. Нека името ви да живее, но сред народната любов. Речта ви мощна нек се рони, славянството во век веков. Речта ви мощна нек се помни, славянството во век веков. Скъпи гости, уважаеми ветерани, драги колеги! Позволете ми да изразя общото ни възхищение от великолепното изпълнение на химна на българската просвета и култура "Върви народа възродени" по музика на Панайот Пипков от академичен хор Ангел Манолов с диригент Дарена Попова. Дами и господа, днес е забележителен ден за Федерацията на научно-техническите съюзи, неговите сдружения и техните членове,
както и за цялата научно-техническа общност в нашата страна. Това е деня, в който честваме тук, в тази зала, 130 годишния юбилей на ФНТС. Забележителен факт е, че националното честване се провежда под патронажа на президента на Република България, което е голяма чест за нашата организация и признание за нейния висок обществен престиж. Позволете ми да помоля председателя на Федерацията на научно-техническите съюзи в България, професор доктор на техническите науки, инженер Иван Ячев, да поднесе своето приветствие по случай юбилея. Заповядайте, професор Ячев. Уважаеми представители на президентството, държавната и общинска администрация, драги колеги и гости! За мен е висока чест да ви приветствам от името на управителния съвет на Федерация на научно-техническите съюзи, на сдруженията и на техните членове, както и от свое име с добре дошли на тържественото честване на забележителния юбилей 130 години от създаването на Федерация на научно-техническите съюзи в България. Провеждането на това честване под патронаж на президента на Република България господин Росен Плевнелиев е признание за ролята и авторитета на Федерацията в обществения живот на нашата страна. Свидетелство за този авторитет е и присъствието днес сред нас на авторитетни представители на държавни органи и институции, на общински ръководства, на БАН, на научни институти и университети, на структури на гражданското общество. Настоящото тържество се явява естествен апогей на тържествените прояви и чествания по повод на юбилея, които нашите национални и териториални сдружения организираха и проведоха в цялата страна. Сред тях ярко се откорява проведеното мероприятие в град Русе на 26 март, Деня на благодарността, федеративния празник, който честваме вече 25 години и на който изразяваме почита и уважението си към създателите на нашата организация и към нейните истории и традиции. Датата 26 март не е избрана случайно. На нея през 1885 година, 7 години след освобождението на България от отоманско робство, група родолюбиви и духовно извисени хора, инженери, механици, архитекти, лекари и учители основават първото техническо дружество у нас. Това се е случило именно в град Русе, най-големият и най-европейският град в България по това време. Дружеството си поставя за цел да съдейства за развитието на техниката и на техническия поминък в България. Историята, миналото и настоящето на най-старата и най-голяма професионално-творческа организация у нас е повод на заслужена гордост, тъй като ФНТС от основаването си днес е естествен, научно-просветен и творческо-професионален център на българските учени и специалисти в областта на науката, техниката, икономиката и земеделието. В продължение на 130 години ръководните дейци и активистите на организацията са работили и работят неуморно за изграждането на националното стопанство и за развитието на научно-техническия потенциал на страната. На днешното тържествено честване присъстват много наши ветерани и почетни членове. Позволете ми от името на всички нас да изразя по повод на юбилея и Деня на благодарността признателността и почитание към тях за достойно изживения им живот, за приносът им към развитието на ФНТС през годините и да им пожелая крепко здраве и дълъг живот. Уважаеми гости, скъпи колеги, 130-тият ни юбилей е чудесен повод да си припомним и споменем най-значимите събития и главните действащи лица от забележителната история на нашата организация. Техническото дружество започва своята дейност в град Русе с 42 члена, от които 24 с военно-техническо образование, а останалите са представители на русенската интелигенция. За председател на дружеството е избран Симеон Ванков, председател на военния съд на Русенския гарнизон. Това е достоен човек, чийто жизнен път е повод за гордост и възхищение. Особено значим е неговият принос за победата ни в Сръбско-българската война от 1885 година, който е оценен достойно от българската държава. На 11 май 1885 година в тържествена обстановка по време на общо събрание на дружеството е връчено неговото трицветно знаме с емблема, котва и кръстосни пергел и чук.
Дружеството утвърждава модерни за своето време форми на работа, четения, събрания и публични беседи върху технически проблеми. То съдейства за разпространение на техническото образование, обсъжда и решава въпроси, свързани с развитието на българската промишленост, провежда изследвания на различни производства и технологии. Още в първите стъпки на своята дейност членовете му обсъждат идеята за откриване на техническа библиотека, химическа лаборатория и технически музей. Дружеството приема мащабна за времето си научно-изследователска програма, която и днес впечатлява с задълбочеността на замисъла си и перспективността на основните направления в нея. Въпреки изключително успешното и ярко емоционално начало обаче, поради последвалите драматични политически събития през втората половина същата година, дружеството прекратява своята дейност. Краткотайният му организационен живот не намалява неговото значение в историята като пионер на научно-техническите организации у нас. Много от идеите и замислите на дружеството, които са изисквали други условия и предпоставки за осъществяването им, намират отражение в устава на създаденото през 1893 година Българско инженерно-архитектно дружество БИАТ, чиято 120 годишна чествахме през 2013 година съвместно с Съюз на архитектите в България. Това е първата инженерно-техническа организация от европейски тип по образец на аналогични дружества на европейските инженерно-архитектни колегии. Създаването на БИАТ е дело на първото поколение българска техническа интелигенция, която в началото на 90-те години на 19 век наброява едва около 50 души. Целта на дружеството е определена още в първите редове на неговия устав, а именно да съдейства за развитието и популяризирането на техническите науки и изкуство у нас, да развива сближение и солидарност между членовете си, да съдейства за техническите им предприятия и да защитава правата на техниците в България. Една година след основаването си, БИАТ започва да издава свой печатен орган, списанието на БИАТ, което с малки прекъсвания продължава да излиза до 1949 година и всъщност е рекордьор по продължителност на издаване на българско специализирано техническо издание. От основаването на БИАТ през 1893 до преименуването в Съюз на българските инженери и архитекти през 1937 година, членовете на дружеството са работили много активно, отговорно и творчески за възраждането и икономическото развитие на българската държава. До началото на 20-те години на 20 век те са участвали в изготвяне на експертизи, предпроектни проучвания, проектиране и строителство на ЖП линии, пътища, инфраструктура, пристанища, предприятия, електроцентрали, жилищни и обществени сгради и са осъществявали контрол при тяхното изграждане. В историята ще останат съхранени имената на основателите и най-активните членове и ръководители на БИАТ, инженери и архитекти, завършили престижни университети в Западна Европа, все познати и скъпи имена на нашата организация, като инженер Михаил Момчилов, първият председател на БИАТ, инженер Петко Николов, председател на БИАТ в периодите 1896, 1997, 1902, 1905 и първи редактор на списание БИАТ, инженер Стоимен Сарафов, дългогодишен председател на БИАТ, в 3 периода участвал пряко в строителство на Дома на техниката в София, гарант на заемите и дарител на средства за строителството му, народен представител. Инженер Георги Генев, председател на БИАТ в периода 32-33 година, дарил 1,5 милиона лева за построяване Дома на техниката. Инженер Стефан Гешов, инженер Георги Ботушавов, инженер архитект Георги Ненов, разработил първият устав на дружеството, инженер Лука Хашнов, първият инженер, действителен член на БАН. И днес буди възхищение в самодейността на дейците и ръководителите на БИАТ в този период. Чрез доброволни вноски и заеми, покривани даже и с лично имущество, инженерите са закупили участъка на ъгъла на улиците Раковски и Гурко, мястото върху което се намираме в момента, и са изработили сами проект и са построили дружествения дом. Церемонията по неговото официално откриване се състоява точно преди 85 години в присъствието на тогавашния министър-председател господин Андрей Ляпчев и на много от министрите в неговия кабинет. Високият професионализъм, творческото дразновение, чувството за обществен дълг и отговорност, моралните добродетели и професионална етика, колективизмът и другарството респектират и възпитават много поколения български инженери, архитекти, икономисти и други специалисти. В периода 1920-1945 година членовете на дружеството влагат усилията си за възстановяване на страната след настъпилата стопанска разруха в резултат на водните войни от 1912 до 1918 година и активно допринасят за по-нататъчното й развитие.
Те участват в разработването на законопроекти и в създаването на водни синдикати у нас. Проектира технически съоръжения, свързани с използването на водите за напояване и производство на електроенергия. Предлагат и реализират различни инженерни и архитектурни проекти, които спомагат за стопанския подем на страната ни през 30-те години на миналия век. Членовете на БИАТ са най-последователни радетели и борци за създаването на висше инженерно учебно заведение в нашата страна. С откриването на политехниката през 1942 година техните усилия се увеличават с успех. Уважаеми колеги, след Втората световна война, членовете на Съюз на българските инженери и архитекти се включат активно в стопанското възстановяване и развитието на България в новите обществено-политически условия. Те съдействат за преодоляване на щетите от войната и допринасят за индустриализацията на държавата. На Обединителния конгрес на всички научно-технически кадри в страната, състоял се на 27 март 1949 година, участват 7 организации, включително и Съюз на българските инженери и архитекти. На него се приема устав на новосъздаващата се организационна структура – Научно-технически съюз. За председател на Научно-техническия съюз е избран професор Алекси Квартирников. Целите и задачите на съюза са сплотяване на научно-техническите кадри, оказване всестранна подкрепа за развитие на науката и техниката и съдействие за своевременно решаване на най-важните технически и стопански проблеми. През 50-те години на миналия век инженерно-техническата интелигенция е все още малобройна. Разчита се в немалка степен на средните техници. След разделянето на Държавната политехника в София на няколко самостоятелни висши учебни заведения, броят на инженерните кадри на специалистите се увеличава значително, което оказва положително влияние върху организационната и научно-техническа дейност на НТС през следващите няколко десетилетия. В следващите 30 години е забележително участието на НТС в индустриализацията на страната, в изграждане на тежката химия и металургия, на минната индустрия, енергетиката, електротехниката, съвременен транспорт, машиностроенето, корабостроенето, модерни институти и предприятия на военно-промишления комплекс. И разбира се, участието в създаването и функционирането на високотехнологичните производства, изчислителна техника, персонални компютри, съобщителни системи, електроника, фармацевтика. Голям е приносът и на агроспециалисти и инженерите в областта на хранително-вкусовата промишленост в системата на НТС за създаване на модерно за времето си механизирано селско стопанство и предприятия за преработка на продукцията му, с които не само осигуряват възможността за достоен труд на хората от малките селищни системи и гарантират демографската устойчивост на регионите в страната, но се осъществяват и немалка част от външно-търговски обмен на страната ни. С повишаването на научно-техническия потенциал в този период и увеличаването на броя и квалификация на специалистите в областта на индустрията, селското стопанство и икономиката, Научно-техническия съюз се масовизира и все по-ефективно съдейства за развитие на промишленото производство, строителството и строителната индустрия, изграждането и инфраструктурата на страната, развитието на българската наука и научни организации. Те съдействат за професионалното израстване на значителен брой български учени, чието научни постижения са принос не само за родната, но и за световната наука. Научно-техническите съюзи участват в създаването на национална мрежа за научно-техническа информация и изгражда собствена квалификационна система. През 70-те и 80-те години на миналия век най-отговорни длъжности в системата на научно-техническите съюзи заемат десетки забележителни инженери, учени, организатори и ръководители. Сред тях се открояват имената на бившите председатели на Централния съюз на НТС, професор Васил Пеевски, академик Георги Близнаков и особено това на големи учен, технократ и организатор на високотехнологични производства в България, член-кореспондент професор Иван Попов, който има изключително голям принос за развитието на нашата организация и изграждането на материално-техническата база на НТС. С активното си участие в изграждането на съвременна система за инженерно и професионално образование, НТС спомага в този период броят на инженерите и техниците по това време да надхвърли 100 000 души. В тези години изгрява звездата на много изобретатели и рационализатори, имената на някои от които са вписани в Златната книга на изобретателите на Патентното ведомство на Република България. Могат да бъдат посочени много забележителни инженери, учени, конструктори, проектанти и ръководители. Сред тях безспорни са имената на академик Ангел Балевски, член-кореспондент Иван Димов, академик Георги Близнаков, инженер Алекси Квартирников, професор Васил Пеевски и много други. Този период се характеризира и се започна издаването на редица списания – техника, архитектура, тежка промишленост, лека промишленост, хиротехника и мелиорации и други. Поради необходимостта от разпространение на нови технически знания и информация, издателска дейност на НТС през следващите десетилетия се разширява значително. Издаването на много от тези научно-технически списания е запазено и до днес. Междувременно се засилва необходимостта от контакти и обмяна на опит с инженерната общност в света. През 1968 година се създава Световната федерация на инженерните организации, на която научните съюзи са съучредител, а нейното трето общо събрание се провежда в България с голям успех през 1971 година. В този период и националните научно-технически съюзи се включват в дейността на различни международни инженерни организации,
създават и осъществяват полезни многостранни контакти с родните инженерни организации в Европа и света. В период на интензивната индустриализация на страната, българските научно-технически специалисти със своя талант, квалификация и самоотвержен труд имат решителен принос за изграждането на промишлеността и модерното за времето си селскостопанско производство на България и превръщането й в развита държава. Те съдействат за професионалното израстване на значителен брой български учени, чието научни постижения са принос не само за родната, но и за световната наука. Драги гости, скъпи колеги, преходът към демократично развитие и пазарна икономика бе съпътстван с немалко трудности както за страната ни като цяло, така и за нашата организация в частност. Разпаднаха се изградени международни икономически системи с утвърден, специализиран и гарантиран пазар, силно се завишиха изискванията по отношение на техническото ниво, себестойност и енергоемкост на произвежданата страната ни продукция. Промени се структурата на производствените отношения, проведе се приватизация на болшинството промишлени предприятия, реституция на селското стопанство. Това постави за решаване пред националното стопанство редица тежки задачи. Индустрията на страната ни беше принудена да работи в силно променена конкурентна среда, което доведе до нейното преструктуриране. Този процес не е завършил и до момента. Гаранция за бъдещото възходящо развитие на Република България стана членството и в Европейския съюз, страните членки на което се превърнаха в основни външно-икономически партньори на България. Оперативните програми и националните планове по линия на Европейския съюз осигуриха финансов ресурс, регламентираха възможността за усвояване на значителни средства при условия и регламенти, които гарантират ефективност на направените вложения и спомагат за повишаване на конкурентоспособността на българската икономика. Чрез тях се постига повишаване на квалификацията, научния и производствен потенциал, подобряване състоянието на транспорт и инфраструктурата, повишаване на ефективността на работа на държавните и общински структури. За изпълнението на тези задачи своя принос дава и Федерация на научно-техническите съюзи в България. ФНТС и нейните сдружения успешно се адаптират към новите обществено-икономически условия, при които се развива нашата страна. Затова до голяма степен допринася и членството на Федерацията в Европейската асоциация на инженерните организации ФИАНИ, Световната федерация вече споменахме, както и участието и в други професионални организации, като IEEE, СЕПИС, ИФАК и други. След приемането на ФНТС за редовен член на Организацията Европейски млади инженери и създаването на Съюз на европейските млади инженери в България, дейността на Федерацията в направлението работа с младежта получи международно измерение. То намери израз в ежегодното участие на членове на Съюз на европейските млади инженери в България в конференциите, организирани от европейските млади инженери в различни европейски страни и най-вече в оказването на доверие и признание на ФНТС да бъде домакин на две такива конференции, проведени през последните години в София и Варна. Положителни примери за използване на различни работи и различни форми за работа с младежта дават и редица национални и териториални сдружения на ФНТС. Нашата федерация провежда най-голям брой международни, национални и регионални мероприятия, научни, научно-приложни с практическа насоченост, в сравнение с която и да е друга неправителствена организация у нас. По-голямата част от тях се провеждат в нашите домове на науката и техниката в цялата страна. Изградени чрез средствата, получени доброволна извънредна конструкторска и проектантска дейност на хиляди инженери и техници от цялата страна, през 70-те и 80-те години на миналия век, домовете се превърнаха в авторитетни популярни центрове за обществено полезна дейност в съответните региони на страната. Особено място между тях взема Националния дом на науката и техниката в София. В залите му се провеждат по няколко стотин конференции, семинари, курсове, обсъждания, чествания и концерти годишно. Все повече обществени организации, държавни ведомства, културни и научни институти припознават Националния дом на науката и техниката като най-подходящо място да провеждат своите мероприятия. През последните години Националния дом очевидно преживява ренесанс както по отношение на количеството, така и по естеството и качеството на провежданите в него прояви, а икономическите резултати от дейността му са насърчаващи. Проблемите на професионално обучение отдавна са в фокуса на внимание на федерациите и нейните сдружения. По-настоящем, Центърът за професионално учение към ФНТС представлява най-големия професионален обучителен център в страната. Интегрира в себе си мрежа от регионални центрове. Федерацията на научно-технически съюз има единствена в страната правата за присвояването на званието евроинженер, както и на дипломи за компютърни умения по европейския сертификат ECDL. В рамките на новия програмен период 2014-2020 година предизвикателствата и възможностите пред федерациите и нейните сдружения по отношение на професионалното обучение и квалификацията ще бъдат още по-големи. Наличието на над 15 000 членове на ФНТС в цялата страна, както и тесните връзки и взаимодействието с редица министерства и ведомства с организации
от ранга на БАН, Селскостопанска академия, технически университети, Съюз на архитектите в България, Съюз на учените в България, Българска стопанска камера, Българска търговско-промишлена палата, Фондация Еврика и редица водещи фирми и корпорации дава възможност на нашата организация да участва в изработването на важни препоръки и документи, изпълнението на които би допринесло за технологичния и стопански просперитет на България. На базата на много дискусии и творчески труд, нашата организация разработи през последните 10 години меморандуми, които бяха предадени на съответните структури на изпълнителната и законодателна власт на вече 4 поредни държавни администрации, при това без да се използват медийни посредници. Ние не губим надежда, че при подходящи икономически условия ще се отделят необходимите ресурси за решаването на посочените в тях изключително сериозни проблеми. Като представител и изразител на интереси на българските инженери, икономисти и аграрни специалисти, ФНДС в настоящия исторически момент има специфично място и роля в обществено-икономическия живот на страната. Те са ясно и конкретно дефинирани в стратегията за развитие на ФНДС до 2020 година, приета на Общо събрание на Федерацията в средата на 2012. В този документ са очертани визията, мисията и основните цели и задачи на Федерацията в средносрочен план. Федерация на научно-техническите съюзи в съвременните условия продължава да устоява и следва традициите, идеалите и отговорностите на своите предшественици. Тя целенасочено и отговорно изпълнява своята мисия на съветник, консултант и добронамерен коректив на държавната и местната власт за съхранение на националните ценности за развитие на образованието, науката и технологиите, индустрията и икономиката на страната. И още нещо, което съвсем не е маловажно. Още през 1885 година в устава на първото техническо дружество се посочва, че се забранява занимание и обсъждане на въпроси, не касаещи се до техническите предмети. На съвременен език това означава отказ от политическа дейност от и в самото дружество, пълна насоченост към професионалните проблеми. Тази заръка се спазва в миналото, спазваме и сега. В последните години сме свидетели на изостряне на протестите на широки кръгове от обществото с искане за решаване на остри социални проблеми и прилагане на повсеместен граждански контрол върху дейността на управляващите и регулаторни държавни органи на всички равнища. Възникналата ситуация в страната създава благоприятна възможност на Федерацията да вземе активна позиция като гражданска структура и да участва компетентно и професионално в дейността на обществените съвети, които се създават към министерствата и регулаторните органи. В ФНДС има достатъчно изявени специалисти с доказани професионални качества и обществен авторитет, които биха могли да се включат в тях. В тази връзка вече са направени писмени предложения до правителството от страна на създадената неформална асоциация на творческите и научно-техническите съюзи АСО Интелект, в която ФНДС участва активно. ФНДС може да подеме инициатива за създаване на постоянна гражданска трибуна чрез съвместно организиране на Националния дом, науката и техниката, тематични обсъждания на конкретни проблеми с участие на граждани, представители, научни звена, университети, браншови и обществени организации. Тези обсъждания следва да бъдат отразявани и коментирани в медиите. Живеем и работим в преломно време за развитие на страната ни. На Федерацията е отредена важна роля за формиране на ново отношение към българската научно-техническа интелигенция, нова иновационна и инвестиционна култура, нов професионализъм и предприемачество. Голяма е нашата професионална и морална отговорност за състоянието и бъдещото развитие на научно-техническата интелигенция в страната и за бъдещото интегриране в европейското пространство. За Федерацията не е безразлична съдбата, мотивацията и реализацията на стотици хиляди студенти, които се обучават в университета на Европа и Северна Америка. Това е един сериозен и траен процес, който трябва да се следи, направлява и обслужва информационно както в полза на студентите, така и на България като държава и на българската общественост. Сегашното време на промени и бурни събития изисква не по-малко енергия, предприемчивост, ентусиазъм и всеотдайност от времето на основателите и дейците на първото техническо дружество и на БИАТ. Сега, когато страната ни е равноправен член на Европейския съюз, нашата научно-техническа интелигенция има призвание, амбиции, знания и опит да дава свой реален принос за развитието на науката и техниката, за утвърждаването на България като съвременна модерна държава. Честит юбилей! Благодаря, професор Ячев. Уважаеми дами и господа, давам думата на секретаря на президента на Република България по здравеопазване и иновации госпожа Анна Мари Виламовска да прочете поздравителен адрес от президента на Република България господин Росен Плевнелиев и да връчи почетния знак на президента. Заповядайте, госпожо Виламовска.
Уважаеми професор Ячев, уважаеми дами и господа, членове на Федерацията на научно-техническите съюзи, за мен е огромна чест и удоволствие да съм днес с вас на вашия празник. Позволете ми да започна с поздравителния адрес. Позволете ми да започна всъщност на този микрофон с почетния знак на господин Росен Плевнелиев. По повод на 130-та годишнина от създаването и във връзка с големия и принос за развитието на науката и техниката и на научно-приложните изследвания, както и за изграждане на облика на съвременна България, постановявам да бъде връчен на Федерацията на научно-техническите съюзи в България почетен знак на президента на Република България. Росен Плевнелиев, президент на Република България, София, 2 април 2015 година. И това е обръщението на господин Плевнелиев. До професор Ячев, до членовете на Общото събрание и изпълнителното бюро, до членовете и участниците в юбилейното тържество по случай 130-та годишнина на ФНТС. Уважаеми професор Ячев, уважаеми членове на ръководните органи на съюзите и териториалните организации на Федерацията на научно-техническите съюзи, дами и господа, за мен е изключителна чест да ви поздравя по повод 130-та годишнина на Федерацията. В своята дългогодишна история научно-техническите съюзи винаги са играли ролята на двигател за развитието на нашата нация. Създаденото скоро след 1878 година Българско техническо дружество, чието наследник е Федерацията, е ярък израз на стремежа на българите към прогрес и научен напредък, както отбеляза професор Ячев. През годините научно-техническите съюзи се утвърдиха като гарант за техническото развитие на България. Уверен съм, че именно тази жажда за успешното развитие на потенциала в ключови отрасли на промишлеността и селското стопанство, академичния и гражданския сектор е силата, която и днес служи като здрава основа за изграждането на България като успяваща европейска държава. Днес, повече от всякога, нуждите на преструктуриращата ни се икономика изискват гъвкави и модерни механизми за трансфер на технологии, изграждане на знаещи, можещи и търсещи кадри. Активното сътрудничество на институциите с интелектуалния елит и бизнеса могат да превърнат в ключови за успешното развитие на иновативния научния технически потенциал на нашата нация. Ролята на Федерацията в това отношение е ключова. Вярвам, че въпреки трудностите и предизвикателствата, Федерацията на научно-техническите съюзи ще продължи да има успехи на европейско и световно ниво. Използвам случая да благодаря на всички членове за тяхната отдаденост и отговорността, с която работят за благото на нашето общество, и да им пожелая здраве и творческо вдъхновение. Честита годишнина! Росен Плевнелиев, 2 април 2015 година. Уважаеми колеги, позволете ми да благодарим на господин Плевнелиев за високата чест и за отношението, което според мен е най-правилно отношение на президентството към нашата организация. Благодаря. Уважаеми дами и господа, в Федерацията на научно-техническите съюзи в България е получен поздравителен адрес по случай 130 годишния юбилей от министър-председателя на Република България господин Бойко Борисов. Позволете ми да ви го прочета, за да ви запозная с неговото съдържание. Уважаеми професор Ячев, изключително ми е приятно да поздравя членовете на Федерацията на научно-техническите съюзи в България по случай нейната 130-та годишнина. Най-сърдечно поздравявам всички вас, хората, които с научните си знания и с творческия си труд допринасят за изграждането на съвременна България и за формирането на облика и като научно-технически развита държава.
Вярвам, че отбелязването на този юбилей ще направи още по-забележими постиженията на поколения ерудирани специалисти, изграждали имиджа на този творчески, научно просветен и високо професионален център. Бъдете все така източник на нови идеи, воля и устременост. Желая ви здраве, сила на духа и нови научни успехи. Министър-председател на България Бойко Борисов. Дами и господа, а сега ми позволете да продължим с академичен хор Ангел Манолов. Те ще изпълнят следните пиеси от своя репертуар. Те са Баба Минковица, музика Александър Морфов, Мари Моме, музика Добри Христов, Слана падна Гале, музика Добри Христов, Ерген Деда, музика Петър Льондев. Баба Минковца се покръцунки, баба Минковца се покръцунки, дъщерите ми се скопосани, кога шепички, кога спантовки, дерове беята, що ме валят, дерове беята, що ме валят, баба Минковца се покръцунки, баба Минковца се покръцунки, баба Минковца се покръцунки, баба Минковца се покръцунки, дъщерите ми се скопосани, кога щеклички, кога спантовки. Баба Минковца се покръцунки. Както гледал Ганя, той се върнал, а воле се така тиха му насме.
лондони, гани, бундавони. Как и така се смее и си дума, падна и отегане пред Бог млади. Който знае гане, що да прави, падна и отегане пред Бог млади. Който знае гане, що да прави. Хей, бодало, бре, бодало, хей, бодало, бре. Дум-дум-дум, енкентеза, червентеза, и така, па-така, на хризбил на калпачето, и така, па-така. Енкентеза, червентеза, и така, па-така, на хризбил на калпачето, и така, па-така. И така, дум-така, па-така, на хризбил на калпачето, и така, па-така, налагоре, надоле, и така, па-така. На хризбил на калпачето, и така, па-така, налагоре, надоле, и така, па-така. Нагоре, надоле, и така, па-така, па отиде от селото, и така, па-така. Отиде от селото, и така, па, да се хване на орото, и така, па, и така, дум, така, така, да, па-така, дум, така, така, да, па-така, дум, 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 и така, дум, така, така, да, па-така, дум, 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 така, така, да, па-така, дум. Да се хвана на орото, е така, па-така, на орото до момите, е така, па-така. Да се хвана на орото, е така, па-така, на орото до момите, е така, па-така. Така, дум, така, така, да, па-така, на орото до момите, е така, па-така. Сини първи му векали, е така, па-така, на орото до момите, е така, па-така. Сини първи му векали, е така, па-така. Сите моми побегали, е така, па-така. Останала най-малата, е така, па-така. Останала най-малата, е така, па. Най-малата Ангелина, е така, па. Е така, дум, така, така, да, па-така, дум, така, така, да, па-така, дум, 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 е така, дум, така, така, да, па-така, дум, е така, па-така. Дами и господа, позволете ми да поканя архитект Георги Бакалов, председател на Съюза на архитектите в България, да поднесе приветствието си по случай юбилея. Уважаеми професор Ячев, уважаеми представители на държавната и общинска администрация, уважаеми представители на браншовите организации, колеги, приятели, за мен е чест и удоволствие да ви прочита кратък поздравителен адрес от Съюза на архитектите в България, който гласи следното. Уважаеми колеги, благодаря за поканата да присъствам на честването на 130 годишнината от основаването на първото техническо дружество, на което вие сте наследник. За мен е удоволствие да поздравя нашите колеги от Федерацията на научно-техническите съюзи, с които работим рамо до рамо в осъществяването на обществено полезната ни дейност. Нека винаги бъдем верни спътници в благородната борба за висок професионализъм, добро бъдеще и повишаване на нашия престиж. Пожелавам още дълги години да бъдем заедно и в празник, и в делник.
И ще си позволя да кажа още нещо по повод на доклада на професор Ячев за основателят на устава, първи устав на БИАТ, инженер-архитект Георги Ненов, който на времето е дал един прекрасен пример. Може би малко от вас знаят, че той е създател на над 40 регулационни плана на градове и селища в България, и то на един изключително важен принцип, който важи и до днес много важно, отговорно. Той е усъмял да, естествено с капацитета, с специализираните знания, които е имал, и опита, привнесен естествено от Европа тогава, да събере заедно населението, заинтересованите граждани, обществеността и предприемачеството тогава, доколкото ги имало, в пряк диалог, и почти нито един план няма с възражение, което е изключително важно. А пък тогава българите, които са били с голям заряд, са давали от своята си земя, за да имат голяма част от среща сега и улици, и тротуари, и инфраструктура. Просто искам да кажа, че това е един пример, който сега е много важно и за по-малото поколение, защото смисъла на нашите организации да предаваме щафетата напред и на по-младото активно население. Така че да не честит празника и на всички. Дами и господа, по случай забележителния юбилей на ФНТС са постъпили приветствени адреси и поздравления и от председателя на Комисията по икономическа политика и туризъм към 43-то Народно събрание, Столична община, областен управител на Софийска област, министъра на икономиката на Република България, Българска академия на науките, Съюз на учените в България, Фондация Еврика, Българска търговско-промишлена палата, Технически университет София, Химико-технологичен и металургичен университет София, Университет по архитектура, строителство и геодезия София, Русенски университет Ангел Кънчев, Великотърновски университет Свети Кирил и Методий, Национален военен университет Васил Левски Велико Търново, Висше военноморско училище Никола Йонков Вапцаров Варна, Лесотехнически университет, поздравителен адрес и почетен знак, Икономически университет Варна, Университет по библиотекознание и информационни технологии София, Югозападен университет Неофит Рилски Благоевград, Национално движение Русофили, Изпълнителна агенция за насърчаване на малки и средни предприятия, Национална агенция за професионално образование и обучение, Съюз на юристите в България, Съюз на българските музикални и танцови дейци, Синдикат на българските учители, Съюз на метролозите в България, Териториална организация на научно-техническите съюзи Варна, Български фармацевтичен съюз, Асоциация на бизнес клъстерите. Уважаеми дами и господа, с респект и удоволствие давам думата за лично приветствие на академик Атанас Куртев, един голям приятел на ФНТС, с който Федерацията сътрудничи вече няколко години. Оказа се обаче, че и негови предци в рода, чието наследник е той, са имали удоволствието да вземат участие в дейността на БИАТ, което той вероятно ще сподели с нас. След това академик Куртев ще изпълни 4 музикални миниатюри, като първата е сантиментален валс от Пьотър Илич Чайковски, валс спомен от Ференц Лист, Фредерик Шопен валс и патетичен етюд от Александър Николаевич Скрябин. Благодаря за това представяне.
За мен е чест също да приветствам Федерацията на научно-техническите съюзи в България и да й пожелая достойно развитие. Тя е една много българска и много важна брънка от нашата култура, която възпитава млади таланти и която има вече огромен принос за нашата страна. За мен е особено приятно, че тя е наследник на БИАТ, на Организацията на българските архитекти. Виждаме в последните години колко бързо се променя към по-добро нашата столица, колко по-уютна и красива става. И аз лично съм много поласкан от грижите на нашите архитекти, на нашите градостроители и от това, че в България няма грозни небостъргачи в София. Че града е запазил този, поне центъра му си е запазил този прекрасен облик. А що се касае за това, което беше подхвърлено преди малко за нашия род, действително мой вуйчо беше архитект Пантелей Цветков, който вероятно добре е познат като един от първите секретари на архитектурното дружество в България през 30-те години. Той е наричан последният романтик в българската архитектура и автор на 42 църкви из цяла България. Включително той е спечелил тук примерно конкурса за разширението на парламента, на Народното събрание на Север. Негово е вграждането на Света Петка и Търговската палата и резиденцията на патриарха в София, само в Надрагалевския манастир и така нататък. Той много обичаше музиката, докато си скицираше плановете. Аз спомням, той често си подсвиркваше или пеше, беше любител на музиката. Аз ще се възползвам от този случай да ви представя един малък цикъл от романтични пиеси. Благодаря.
А сега ми позволете да направим едно малко прекъсване на концертната програма, която сме подготвили за вас, и да дам думата на председателя на ФНТС, професор Иван Ячев, за връчване на грамоти на почетни членове на ФНТС. Моля, заповядайте, професор Ячев. Уважаеми колеги, по традиция на днешния ден ние отдаваме почет към нашите ветерани и награждаваме с грамота тези от тях, които навършват кръгли годишнини. Така че за мен е особено удоволствие и чест да връча грамоти на наши заслужили ветерани, които започват, ако не се лъжа, от 90 годишнината. Иван Стоянов Илиев се награждава по случай Деня на благодарността във връзка с неговата 90 годишнина. Заповядайте. Ангел Богданов Балашев, също почетен член на ФНТС, се награждава по случай неговата 90 годишнина. Иван Димитров Шопов, също почетен член, се награждава по случай неговата 80 годишнина. Емил Енчев Захариев, почетен член на ФНС, се награждава във връзка с неговата 80 годишнина. И още двама колеги се награждават, които отсъстват в момента: Христо Кирилов Радев и Александър Данилов Скордев, във връзка с тяхната 75 годишнина. Честито! А сега нашата концертна програма ще продължи с музикантите от камерна формация към симфоничен оркестър Парашкев Хаджиев с диригент майстро Светослав Лазаров. За нас те ще изпълнят две пиеси: Дивертименто от Волфганг Амадеус Моцарт, Пролет от музикалния цикъл Годишните времена, трета част от Антонио Вивалди.
Дами и господа, пред вас ще се представят музикантите от Capital Brass. За нас те ще изпълнят две пиеси – Момент за Мориконе и Over the Rainbow.
дами и господа, програмата ни ще завърши с изпълнението на шопска сюита на танцов ансамбъл Средец с хореограф Николай Илиев.
Уважаеми дами и господа, с това така прекрасно изпълнение тържественото събрание завърши. Позволете ми и от ваше име да пожелая на Федерацията на научно-техническите съюзи в България и нейните сдружения нови успехи за постигането на непреходните и идеални цели в полза на нашата родина Република България. А на членовете им здраве и по-нататъчна ползотворна дейност. От името на ръководството на ФНТС ви каня най-сърдечно да вземете участие в организирания коктейл по случая юбилея в зала номер 1 и 2 и фоайето пред тях, непосредствено до изхода на залата, в която се намираме в момента. Благодаря ви за присъствието.